Влезай си в Steam, че ще бъде. Здрасти. Хубаво, предизвиквам те. Малко тъпо, сериозно, малко. Мале, идеално. Аре, готов ли си, Асене? Преди... Предизвикал съм те и ми се падна любимия герой. Аре, аре. Аре, лейт гейм. Освен ако не фейлнеш. Нищо, да те не идват толкова бързо камътата. Сега ти 5 годишния. Съм пил. Яш балон, че над 8 балона, вие колко си надехан. Сък. Аз ще спомня балони, защото това е тактикълс. Ей, добре, толкова апдейт. Like a noob. Печелене на... кое е печелене на пари? Това е. Звучи много тъпо. Не си никакъв тъг лайф. А ти си мад лайф, е. Как базно го сложи човек? На това му се вика сателит. Е, Мазничко. Само беси. Ай, това ма нерви, като играеш само с едно нещо, е. Ако направя една нубска стратегия, ще биеш, ще саднеш. Какво е? Кафе бълнуваш, бе. Няма да убия, ти от си. А това най-якия мапа, те заобикалят 2 пъти. Или 1 път там се пада точно. Няма значение, важно е, че заобикалят. Другото е футбол или яш балони. То червения как мазно си Петарас. Сад. Аз саднах хора, той ми би червеното балонче, което беше супер зекзаво. И нищо лошо не вършеше. Горкото балонче искаше просто да води нормален живот. Се не, стягай си малко, е. Камо проблемс. Камо проблемс. И в така ситуация сега взимате железни камъта и почвате да спамите, като не почне да ви се моли. И като почне да ви се моли като някакво кученце,
Съправите, че ще спрете и изведнъж почвате му спамите още и той се разревава. И идва майка му да го успокоява и така. Това е тактика аз. Ама аз нали не съм педерас, няма му спама. Камо. Ще му спами други цигански балони, които да го нерват. Като тези. О, яш балони, яко е. Нищо не ми е нужно друго. Защитата за сега ми е много яка. А човек ще загубиш много рано така. Кои работи си служил? Не, бе, смисъл с кои герои играеш? Оха, се не. Още от сега виждам, че ще стигнеш ме до 30 рунд. Все още нищо не ти вижда камото, ама. Диди. Need more echo. А човек много голямо пространство ставаш и така ще побереш много малко и после ще саднеш, защото ще имаш по-малък пауър. Еба си на балони. Буст. А те. Good job. Зао, брат. Аре, преживи нещо, е. Много му кеф били, това е. Да, ако чуете някаква простотия, това е били. Или аз. Зависи. Да, понеже аз се не изобщо не нарисува и да знаете, той е някакъв там циганин, дете супер възпитан, никога през живота си не е изречил лоши думи и така. Да, ти си супер възпитан там, културен. Човек си ядал си скефа майката. Аре, гаси го този компютър, бе. Добре. А се не ще загубиш така, моля те. Искате ли да го саднем? А се не сад. Добре, човек, това ме садва. Отде ги събрах, сега не мога да ги събера. С тия толкова. На Сентвон беше края, макс 30 минутно да. Първи опит. Сере. Ти лут ли си? Това беше най-лошата игра на света, дай още една. Дай още една, бе. Ай, как още такива, бе? Трябва. Добре, чао, ай.